на всички в YouTube, аз съм Зус и днеска се събуждам сутринта и влизам в YouTube и гледам 401 абоната. Благодаря ви много за тези 401 абоната, без вас нямаше да съм за никъде, така че също така искам да ви благодаря за предишните 300 абоната, за което не направих спешъл, но все пак искам да си благодаря. И да, също така скоро време, не скоро време, а в понеделник вече започваме официално с игрите, защото тази седмица нямах време и нямаше и качих само един клип на Minecraft, така че да, от друга седмица започваме вече GTA 5, Minecraft, CSGO и други игри. Да, надявам се да съм се благодарил за тези 400 абоната. За giveaway, който на CSGO след като бъде изтеглен, след 1-2 дена след giveaway ще направя още един giveaway на 10 Steam Random кейове и вие там отключвате игри и ще има 10 победителя. Така че надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате още клипчета, може да дадете по един лайк, да се абонирате за мен и да ме следите. Аз бях Зус и ще се видим в следващия клип. Чао, чао!